Окей, ледо се, джентълмен. Сега ще ви представя най-лудия диджей в най-уникалното радио парти стайла майка. Това е самият той. Диджей Давид Тигър майка. Пак продължаваме, само хитовете през 2014. Лично категорично от диджей Давид Тигър. Окей, ледо се, джентълмен. Пак продължаваме на инструментика, само най-уникалния. Диджей Давид Тигър. Не чувам като мръгаш, за як не се мислиш. Повярвали си ти ги дръгаш. Горе си тръгнал, ма горе е студено и нема те взема тук на върха. Ало дамите, къде сте, правите ме го секси. Всичко живо върху бара се премести. Утре ще ви черпя нещо по пелче. Те пък неща ли, искали са те хотелче. Няма проблем. Поръчки правя, това ще те доставя. И после знае, кое ще те накара да крещиш. Поръчки правя, това ще те доставя. Омай гледаш, брат, да, с нощи сме били. 2, 3, шот на врат. Няма пак бате. И сме мак, як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. 2, 3, шот на врат. Още по 2, 3. Бос, диджей Давид Тигър. Уиски кос, як и мацки, уиска бос. Окей, леди, влиза в дискотека, Давид Тигър пак по-отдяла, вика дай газ за Бургас. Окей, няма пак да тега, бата този песен, вика майкара да викам, тука да среща оригинално, тука на Илиана на рекета, пак ще опитам. И най-лудият диджей, това е диджей Давид Тигър, бе майке. Отгоре, ми гледай от тавана, от коне си доволен, бегай кажи на мама. Горе си тръгнал, ма горе е Най-лудият диджей Давид Тигър. Ало дамите, къде сте, правите ме го секси. Всичко живо върху бара се премести. Утре ще ви черпя нещо по телче. Те пък неща ли, искали са те хотелче. Поръчки правя, това ще те доставя. И после знае, кое ще те накара да крещиш. Поръчки правя, това ще те доставя. Омай гледаш, брат, да, с нощи сме били. 2, 3, шот на врат. Още по 2, 3. И сме мак, як, бас, уиски кос, як и мацки, уиска бос. 2, 3, шот на врат. Още по 2, 3. И сме мак, як, бас, уиски кос, Всичко най-уникално. як и мацки, уиска бос. Окей, хитовете през 2014 пак навлизат. Само с най-добрият диджей, това е диджей Давид Тигър. Давид Тигър. Давид Тигър. Диджей Давид Тигър. Пак да песо майка, пак няма как да... Няма пак бате този песен ритъм, така май кара да виге. И сме мак, Олигади без облигади. уиски кос, як и мацки, уиска бос. Този поздрав пак продължава само от най-уникалното студио. Това е студиото на диджей Хиросекси. Диджей Давид Тигър. Диджей Давид Тигър. Най-лудия.